Здравейте на всички! В днешното видео ще ви покажа как да си купите крипто срещу вятна валута от Altcoins.bg. Най-лесният начин би бил като отидем в панелът с валути и си изберем някоя от наличните криптовалути с курс към български лева. Всяка една от тези валути също така е налична и за директна търговия и продажба към евро. Така, избираме си биткоин. Директно биваме отведени в панелът за покупка. Въвеждаме сумата, която бихме искали да закупим и то автоматично преизчислява колко биткоин ние ще получим. Това са нашите методи за плащане. Аз в днешното видео ще премина през всеки един от тях, но първо искам да си поговорим малко за нашите данни. Когато изберете платежният метод, ще трябва да изберете къде ще отиде това крипто. Ако ще захранвате външен wallet, ще трябва да изберете мрежата, по която да бъде изпратено криптото, да въведете вашия криптоадрес и останалите лични данни, които виждате. Ако ще заредите баланса си в Altcoins, единственото нещо, което трябва да попълните, както виждате тук, е вашият мейл, име, презиме, фамилия и телефон. Това са си стандартни данни, които вие имате вече в сайта. Ако ще захраните акаунт в Binance, въвеждате имейла си от Binance или Binance ID-то си и отново тези данни, за които говорих преди малко. Това е аналогично за всеки един от платежните методи, както и за всяко едно от криптото, което поддържаме. Така. За целта на днешното видео ще зареждаме балансът всеки път в Altcoins, тъй като е най-лесно и най-малко данни изисква. Така. Връщаме се обратно на платежните методи. Първите два метода работят по аналогичен начин. Те са SEPA и SEPA Instant. SEPA преводът работи с българските банки, а пък SEPA Instant е за финтех приложенията, които поддържат SEPA Instant и при тях преводите стават до няколко минути. Ако изберете SEPA Instant и преведете все пак от българска банка, няма да се случи нищо, просто преводът ще бъде отразен като стандартен SEPA превод. Така, избирам си SEPA превод, стандартен, и натискам поръчай. Съгласявам се и натискам потвърди. Следващата стъпка е да извършим самото плащане. Тук отдолу може да видите самите данни на получателя, като е много важно да ги попълните точно както е написано. Обръщам внимание тук на основанието, да проверявате по няколко пъти, ако е нужно. Бъдете сигурни, че сте написали точно този код, който виждате. Това е номера на вашата поръчка. Той е индивидуален и е различен за всяка една такава. Един път, когато изпратите парите и ние ги получим, криптото автоматично ще бъде освободено в профила ви в Altcoins в този случай. Връщам се и отиваме на следващият метод за плащане. Натискаме купи. Натискаме 500. Баланс в Altcoins. И отиваме на кеш терминал. Натискаме поръчай. Потвърждавам. Забравих да се съглася. Потвърждаваме. Как работи кеш терминал? Отивате си на самия кеш терминал, избирате, че искате да купите крипто, въвеждате си този код, който се показа на екрана. Отново казвам, този код е индивидуално за това плащане. На всяка поръчка кодът ще бъде различен. Въвеждате го, пускате парите и криптото отива във вашия профил. Аналогично работи и при EasyPay. Сега ще ви покажа. Нека да е 500, да не тормозим колегите. Баланс в Altcoins. Съгласявам се. Отново отивате на касата в EasyPay. Това е кодът, който трябва да издиктувате. Плащате си и криптото се освобождава във вашият профил.
Тук има по-подробни инструкции, които може да прочетете при нужда, но най-просто казано е това. Казвате кода на касата на EasyPay, плащате си го и криптото отива директно във вашия профил. Следващите опции са за картовите плащания с Settle. Те към момента не са налични. Надяваме се, че съвсем скоро ще могат да бъдат оправени. Плащането с точки. Това са бонус точки, които вие може да получите при някои наши промоции, при регистрация с различни кодове. Към момента тече една наша кампания Moonvember за регистрация на нови потребители. Регистрирайте се с код Moonvember и ще получите 10 лева под формата на такива бонус точки, които, както виждате, може да използвате за покупка на крипто. Плащане с USDT, това е тъй наречената спот обмяна, за която вече имаме клипче, така че няма да ви показвам отново. И останаха двата банкови превода. Натискаме. Те са преводи в лева. Те имат такса, да, но ако ви е по-удобно да работите в лева, преспокойно може да ги използвате. Ние все пак препоръчваме все по преводите, тъй като са без такса, но отново казвам, ако вие предпочитате, използвайте си стандартните банкови преводи. Много си натискам баланс в Altcoins, натискам поръчай, съгласявам се, потвърждавам. Отново имаме инструкции за плащане, данните на получателя и е много важно да попълните основанието точно както е изписано. Един път, когато изпратите сумата и дойде при нас, криптото отново ще бъде освободено директно във вашия профил. Това беше от мен за това видео. В следващото ще ви покажа как да продадете крипто към fiat в altcoins.bg. До скоро и до следващия път.